Виж как се Пее. Не пее. Пее, пробва си микрофона. Номер 3 има наистина стойка на певец. И самочувствие да застане на И сцена. визията, да. Пак е като на звезда, се едно е давала 100 интервюта до сега. Аз съм самото начало, че пее. Сега се поразколебах. The corps existait d'autres façons de se toucher. Какво? Qu'ils acclamaient au raconter de nos idées, de sur le sommet. Je te disais de pardonner.